Здравейте, дами и господа. Аз съм Валентин Касалов, а вие сте с правилното паралакси на българската телевизия, телевизия СКАТ. Днес ще говорим за нещо изключително тревожно, опасно. Една партия, която е не българска, а турска, но е регистрирана в България. Тази партия се нарича ДОС, партията на Лютви Местан. Днес са обявили и започват кампания за подписка и обявяване на турското малцинство. Какво означава това ли? Това означава, че това е първата стъпка към разграждане на България. Първата стъпка на отцепване на територии. Защото в момента, в който, ако, разбира се, ако допуснем този процес да се развие във времето, можем да осъмнем наполовина като територии. Не бива да забравяме, че зад ТОС стоят парите на Анкара и лично интересите на Ердоган са вторачени в тази партия ДОС. Какво следва? До мен са двамата колеги, депутати от Националния фронт за спасение на България. Данчо и Християн. Християн Митев и Йордан Апостолов. Да започнем с колегата Апостолов. Какво мислиш? Коментара. Това е една предизвестена така борба, която тази турска етническа партия води на територията на България. Срамно беше още нейното признаване от българските власти. Много добре знаем изказванията на президента на Турция, който няколко пъти обяви, че той не признава България за суверенна държава. Той я счита като територия на бившата Османска империя. Това беше заявено и това е позиция категорична на властите в Турция. От друга страна, стартирането на такава процедура, което е взето на решение на Национален конгрес на ДОС, провел се на 17 март в Пловдив. Решението е точно това, което и ти каза. Признаване, подписка за признаване на турско национално малцинство. Сега, другите аспекти са извън това, което засяга всеки българен, че тази подписка наистина трудно би могла да доведе до някакви промени, тъй като тук говорим, че трябва да има промени и на Конституцията на България, което става чрез промени тук в Народно събрание. И аз мисля, че надали би имал български политик, който би застанал за тази идея. Но в друг план... Европа, ако не натиснат Европа или Щатите, какво правим? Значи, през изминалите 3 седмици мога да ти кажа, колега Касалов, че има едни совалки, за които много малко хора знаят, на американския посланик в определени територии на страната, в определени области. И те срещи са затворени с покане на определен кръг от хора. Кои са те? За какво говорим? Това не мога да кажа, тъй като аз не съм бил канен на такива срещи. Не мога да кажа за какво се е говорило на тези срещи, но са най-малкото обезпокоителни, тъй като не се знае кръга от лицата, които участват до тези полузатворени срещи. В друг аспект, за всеки българин е ясно, на базата на това какво сме изстрадали през вековете с този съсед стоящ, с тази спяща ламя стояща от юг, колко е болна тази тема за българина. Защото даже и самите изявления за признаване на такова малцинство, според мен ще разбуди и възбуди българския дух. Тъй като знаете, че те историческите крачки и решения се правят малко по малко. Тъй като днес искаме едно, обществото го преглътва, ако ни няма нас да бием камбаната, независимо, че тая камбана я бием само политически. В други ден ще се поиска друго и така с течение на времето ти привикваш с определени дадености и ги приемаш за нещо съвсем нормално, докато дойде време и се осъзнаеш, че вече е твърде късно да направиш каквото и да е било като решение. Тук ми идва примера с Косово. Бавно и полека, това те направиха. Малцинство, което извоюва
автономия, с свой език, свой флаг, мисля, че имаше, и от тук нататък отцепиха територия. Да, процесът е бавен, но от някъде започва. Това и казах, започва се от някъде, вижда се, подхвърля се дадена тема в обществото, вижда се реакцията на обществото и започва се работи насочено по малки неща, които доводят до големи промени. Знаете, и всички зрители на СКАТ знаят за яката, която преминава през целите Родопи, това е плана на Турция, преминава през Македония, стига до Косово и в момента мисля, че турската държава просто реди пъзела от тази яка, която иска да възстанови. Яката на влияние. Какво трябва да направи България, реакциите? Сега ще видим реакциите на другите политически партии, но аз си мисля, че към този момент, освен ние, национално отговорната партия, Националния фронт за спасение на България, мисля си, че всички други партии, едните зарити в собствената си система вътрешна, БСП, кой, какво, как и кога, да, къде да се появи. Другите наши коалиционни партньори в този скандал апартаментния, мисля, че това ще отшуми без да се направи никакво впечатление, да му се отдаде нужното внимание, макар и на един, според някои колеги, дребен и незначителен факт. Сега, връщаме се 2 години от този момент, да ви припомням и ти да си припомниш какво направихме, за да спрем турските така, бих казал, нашественици, айде нека да не използваме така дума, екскурзианти, които трябваше да гласуват. Една част тръгнаха да гласуват, включително да гласуват за партията ДОС. Пратихме наблюдатели и те спряха голяма част от тези, които също се регистрираха по секциите. Точно така. Купуването на декорациите. Така. Тогава спряхме, именно ние спряхме ДОС. Валери Симеонов спря тъй наречените бабички, които бяха десетки хиляди, които тръгнаха да гласуват, част от тях за ДОС, друга част за ДПС. И българските медии естествено изманипулираха цялата тая ситуация. Сега какво трябва да направим? Тогава българските медии наистина показаха един малък кадър от цялата битка, която се проведе на границата. Кадър, с който искаха да дискредитират Валери, че дърпа бабички. И не случайно и премиера потвърди тази теза, която битуваше в обществото. Неправилна теза. Но реално за тази бабичка камерите не показаха десетките автобуси, хиляди десетките бабички, автобуси, стотици автобуси и хилядите хора тръгнали да гласуват. И видейки какво ще се случи с тази бабичка, това ще бъде провокирано от там нататък какво ще решат, дали ще навлязат в българска територия, където ги чакаха други автобуси, за да ги отведат по съответните населени места и изборни секции. Това беше една решителна намеса на НФСБ и която доведе до това партия ДОС да не влезе в парламента. Защото ако тя беше влязла, уважаеми зрители на СКАТ, да ви кажем, че в момента ще да има едно обединение между гласовете на ДПС и на ДОСТ. Независимо, че те се плюят взаимно помежду си. И още има нещо. Обединяваща цел и обединяващ покровител. И още нещо. ГЕРБ нямаше да имат и БСП такива мандати, такова количество депутати. Точно така. Така. На силите ще да е съвсем различен. Добре. В не добра полза за страната. Валерия, реакцията все пак каква трябва да бъде на българската държава? Аз пак казвам, колега Касабов, че си мисля, че българската държава няма да реагира въобще на това нещо и може би ние ще бъдем единствената формация политическа, която ето сега директно алармира българското общество. Мисля си, че на този влак, после след нас, може би ще се качат и Воля, и колеги от ВМРО, но тази реакция ще бъде основана на това, което ние в момента говорим пред нашите зрители. И с това мисля, че мача ще свърши до тук. Но мача за България, мисля, че започва от тук. Спираме за малко с теб да отидем към колегата Митев, чисто юридически. Колега Митев.
чисто, от тази страна? Чисто юридически, тая подписка няма никаква стойност чисто юридически, тъй като за да имаме, първо трябва да кажем, че Конституцията на България и законите не признават наличието на национални малцинства. На следващо място, самата подписка сама по себе си автоматично не води до признаване на национално малцинство. За да има признаване на национално малцинство, трябва да имаме или промени на Конституцията, или решение на Народното събрание. Аз също като колегата Апостолов не вярвам, че ще се намери български политик в това Народно събрание, което да инициира такива промени или приемането на подобно решение. Така че чисто юридически нищо не следва от тази акция. Някакви опасения в близко и по-далечно бъдеще, възможно ли е някаква манипулация, спекулация, начин по който да се домогнат до формирането, т.е. признаването на турско малцинство? Ясно е, че тази подписка ще се използва като основание да се твърди, че трябва да има признаване на подобно малцинство на базата на големия брой лица, които евентуално бъдат вписани, бъдат подкрепени, биха подкрепили тази подписка и тази инициатива. Тук обаче първо трябва да се следят две неща, дали се спазва закон за защита на личните данни, с оглед, тъй като подписката няма как да не включва съответните задължителни реквизити, три имена, ЕГН, адрес и разбира се собственоръчно положен подпис. Така че там, ако тази подписка бъде внесена по надлежния законов ред, трябва да бъдат проверявани много внимателно всички тези данни, как са събирани и дали подписите положени в нея са действителни. И второто нещо, което може да се направи, нали, и би следвало да се направи от страна на българската държава, е да се следи внимателно според мен от Държавна агенция национална сигурност този процес, започнал с тази подписка, до какво би могъл да доведе и какви са всъщност, кои са организаторите, какви са им крайните цели, за да не се сбъднат и да се противодейства на опасенията, които изразихте преди малко за сепаратизъм и евентуално използване на подписката не просто и само за признаване на национално малцинство, но и за отцепване на територия. Добре, тук влизаме ли в казуса, вие ще го формулирате, т.е. една партия, която работи срещу България, и действа чисто в сепаративен план, т.е. отделени на територии. И какво тази посока, чисто юридически, какво може още да направи? Може да се забрави, да се забрани тази партия? Аз не виждам причини юридически, формално юридически на този етап да се забрани само на база на това, че инициират подписка. Трябва внимателно да се следят следващите действия, освен събирането на подписи. Да, ние веднъж сме казвали от НФСБ, че доста е много по-опасна. Тя е една идея дори по-радикална от ДПС по отношение именно на защита, ядосна защита на интересите на турската държава, желание, както се вижда, за признание на турско малцинство. В интерес на истината в тяхното решение се говори за признание и на циганско малцинство и на други етнически малцинства на конституционно ниво. Така че да, в този смисъл трябва внимателно да бъдат последени действията на тази държава и на тази партия, извинявам се, тясно свързана с турската държава, и ако се ескалират или станат по-интензивни те в посока нарушаване на Конституцията и законите, може да се пусне и да се иска от прокуратурата да извърши проверка и дори евентуалното заличаване на тази партия, но пак казвам, трябва, нали, внимателно да се последят последващите действия. Моя следващ въпрос е следния. Разигравам някакъв казус. Събират необходимите подписи. Не знам. Има ли някаква граница? Няма никаква граница, нямаме, ние въобще не сме в никаква процедура на тая подпис. Добре, събират N подписи. Чужда държава, в случая да речем част от Европейския съюз или примерно Щатите, и започват да натискат в посока, че трябва да дадем автономия, т.е. да признаем турското малцинство. И какво следва?
Какво следва? Следва решение на българската държава дали да уважи едно такова искане или, или да не го уважи. До този момент българската държава е заявила, нали, нейната ясна позиция, че в България няма национални малцинства. И това би следвало да бъде всяка една позиция на всяка една партия, на всеки един политик в, в България. Аз нямам какво друго да кажа. Нали, ами, така, като се има предвид, че всъщност ДПС категорично, тя е също турска партия, която ще застане зад тази подписка и искането на ДОС. Това е ясно. Но не трябва да забравяме, че всъщност родителя на ДПС е БСП. Тоест, в един момент на тях ще им трябват няколко депутата. Всъщност колко? С две трети или една? С нормално мнозинство, ако трябва да се гласува за признаването на малцинство. Няма значение. Значи признаването на малцинство, пак казвам, мога да стане според мен по два начина, като, нали, най- законосъобразни или конституционно съобразни, както, нали, там пише, нали, да кажем, на това да бъде със съответна промяна в конституцията. За промяна в Конституцията са необходими 60 народни представители да инициират такава промяна и минимум 160 народни представители да гласуват за подобна промяна. В момента няма толкова гласове заедно събрани депутатите от БСП и от ДПС. Така че, както се казва, за да съберат това мнозинство, са необходими още партии, други партии от българския парламент да подкрепят такава инициатива. Така, последния въпрос. Този въпрос е и към двама ви. Кой има интерес от разделяне на българското общество? Кой има интерес в настоящия момент? Ясно е, че от една страна, нали, това си е политика и на, на турската държава, провеждана чрез двете протурски партии, ДПС и ДОСТ. Така че ясно е кой има интерес. И Турция. Аз с това започнах всъщност, нали? На практика това ще се използва и в предизборната кампания, за да може максимално този електорат да се активизира и да се увеличи резултата на ДПС и на ДОС на тези избори. Да, аз съм на същото мнение, че в момента това е роля, която се играе, за да може да бъдат консолидирани максимално повече гласове на тези избори, да се бъркне така чувствителната брънка на какво е малцинство, какво е националност. Знаете, че тези хора говорят на байчения си език, изповядват своята религия на този език, своите храмове, абсолютно законно. Тук ще се търси абсолютно обединение, максимално изкарване на масите, за да може да се вземе максимален резултат, независимо къде ще бъдат наляти гласовете, защото се знае, че даже да е инициатива на ДОСТ, част от тези гласове ще бъдат приляти в ДПС. Скъпи зрители на телевизия СКАТ, разбрахте основната новина, която е и тема на нещо предаване. Тя бе развита, така да се каже, от тримата народни представители, господин Валентин Касабов, Християн Митев и Йордан Апостолов. Става дума за това, че в петъчния ден всичко си вървеше спокойно, докато в един момент гъстотата на информациите в социалните мрежи относно решението на ДОСТ да търсят официално признаване на турско и циганско малцинство у нас не набра до толкова маса, че това да стигне до Народното събрание. И вече когато господин Касалов разбра за официалната позиция на ДОСТ, изразена на техно събрание в Пловдив, той реши това да бъде темата на нещо предаване, че ДОСТ официално поиска признаване на турско и циганско, както и на други малцинства у нас. Много правилно господин Християн Митев обясни така, с чисто юридически термини и със своите познания относно Конституцията на Република България, че това е абсурд да се случи. Турско и циганско малцинство у нас да бъдат приети за съществуващи, тъй като, както думите си спомняте на господин Митев, само преди малко много добре ги чухте, трябва 60 депутати, които да внесат искане за конституционна промяна и след това 160 депутати да гласуват за признаване на турско и циганско малцинство у нас, което е абсурд. Но това показва само единствено, че партия ДОСТ, която не влезе в
настоящия парламент, може би благодарение на НФСБ, както чухте от господин Валентин Касабов, и от акцията на Валери Симеонов на границата преди парламентарните избори. Доста са решили така да играят ва-банк и да се закрепят в българското политическо пространство чрез едни добри резултати на предстоящите евроизбори. Но бе спомената държавата Косово, където този вариант сработи. Затова искам да ви прочита малко информация за държавата Косово и по този начин, виждайки и чувайки данните за Косово, вие ще си направите, така да се каже, сравнение и ще си представите, така визуализирате какво би се случило с България. Нека да представя един от моите гости. Това е господин Лазар Лазаров от НФСБ град София. Благодаря ви, че сте тук при нас, господин Лазаров. След малко към нас ще се присъедини Стилиян Иванов, експерт по национална сигурност. Първото и най-важно нещо, което трябва да се каже за Косово, това е, че нейният статут все още е диспутиран, т.е. не е призната от всички държави членки на ООН. Следователно, има все още държави, които са против съществуването на Косово. Тя е призната, държавата е призната от 103 страни членки на Обединените нации. Но Сърбия продължава да твърдят, че това е тяхна територия под наименованието Автономна република Косово и Метохия. Столицата е Прищина, а ето сега чуйте интересна информация. Официалните езици в Косово са албански и сръбски. Но има и признати местни езици. Това са боснински, турски и цигански. Хората там са известни като косовари или косовани. Тази държава е обединена парламентарна република със своя конституция. Президент е Хашим Тачи, министър-председател Рамуш Харадинаш. Може да се каже, че по някакъв начин държавата Косово е наследник на така наречения косовски диалект, който е съществувал в 1877 година, а е автономна провинция от 31 януари 1946 година. 90-та година става Република Косово, след това 99-та година има съглашението от Куманово и през 2008 година те обявяват декларация за независимост на 17 февруари 2008 година. След това вече има поредица от дипломатически срещи и кандърдисване, така да се каже, на Сърбия и на Европа да бъде приета тази държава, докато се стига до Брюкселското споразумение през 2013 година. Държавата е така положена, ситуирана върху 10 908 квадратни километра. Какво може да се каже, че населението е близо 2 милиона човека. Също така може да се каже, че това е една сравнително, така да се каже, богата държава, Косово. Имат, разполагат с средства. Може да се каже, че аз, доколкото знам, националният отбор на България по футбол само след ден-два ще играе с именно Косово, да. Не, с Черна гора играхме вчера, с Косово ще играеме в понеделник. Валутата, която е призната там, е еврото, кара се от дясната страна и така нататък. Следователно, общо взето, идеята е следната, че ако има прекалена гъстота на определен тип население, от определено етническо малцинство, то те биха могли да претендират най-малкото да са етнически независима единица. Но нека да чуем и разсъжденията на господин Лазаров по темата. По принцип има някаква опасност за етническия мир в България, така да се каже, защото идват най-малкото избори, местни малко по-късно, но евроизборите, и затова започват да се активират някои среди, партии,
Даже и БСП си разговаряха преди известно време, че предполагам, че това, което излязох от парламента, че малко, поне за мен е малко трик изборен. Опасно е самото разговора за това, че искат нали, някаква инициатива да направят. Трябва да се до някъде се внимава много, защото да, има някои територии, които са с преобладаващо чуждоезиково, нали, да така да се каже, население. И може би ще имаме малко проблеми в това и затова трябва да се внимава много. Най-малкото да не стане като в Косово, където наистина се и в не само в Косово, и в много голяма част от Сърбия имаше доста конфликти на етническа основа. И... Да, нека сега да видим и картите, които сме подготвили. Скъпи зрители, става дума ето сега в момента, уважаеми зрители, вече виждате каква е основната причина, поради която политическа партия доста иска да бъде признато турско малцинство. А по-късно, разбира се, ние ще видим и картата с циганското малцинство в България, която изглежда по малко по-различен начин, но показва и доколко е мощно, така да се каже, и циганската част на населението. Общо взето, тук са показани не само там, където се определят като турци, но това е и една своеобразна карта на влиянието на ДПС в България. Вие виждате, така да се каже, че има два центъра, които са два или три центъра, които са на турското малцинство в България. Това е района на Кърджали, а също така и района на Разград. Отбелязани са и Руен и в близо до Банско са отбелязани, така да се каже, може би мюсюлмани, които твърдят, че са турци. Но как ще коментирате вие, господин Лазаров, тази карта? Сега, около Банско, по принцип... са помаци. Да. И се опитват да ги приравнят към турците, но в общи линии те даже и не знаят турски. Да. Много голямата си част. Най-страшно е, мисля, че около Кърджали и Разград горе. Кубрат, Исперих. Там отдавна даже съм споменавал, че на ръководството на някои партии, че наистина се говори много усилено на турски, което малко е притеснително още от няколко години насам. Да, нека да се върнем в студиото. Вече при нас е и друг гост. Това е господин Стилиян Иванов, който аз съм обявил като експерт по национална сигурност. Надявам се да не съм сгрешил, защото вие сте запознат с органите, които трябва да се занимават с тия въпроси. Така най-общо казано, първоначално, като чухте новината за доста исканото от тях етническо малцинство, какво ви хрумна така? Какви наброски нахвърлихте в тези листчета? Значи аз нахвърлих първото, което е лицето Владимир Зидаров. Тъй като аз съм учил българска филология. Нека да го видим, да. Владимир Зидаров е един много добър и много правилно говорящ българин. Да. Значи смея твърда, това е лицето Владимир Зидаров, кандидат от ЦС през 91 или 3-та, мисля. Mm-hmm. Но самия Владимир Зидаров, това е Лютви Местан. След което бих могъл да говоря и за съпругата му, Шири Местан и така нататък. Значи, смея да твърдя, пак го казвам, с добро чувство. Този човек говори перфектен български език. Да, той няма откъде да е научил майчин друг, който да му обърка български език. Има добро образование, така се каже. Филология е завършил. Да. Филология, българска филология е завършил. Перфектен е. Значи смея твърда, че Владимир Сидаров или Лютви Местан, то уникален човек е. Има данни, има качества. Вече по-късно, като влезем в темата, ще говоря и за други неща, и за членове от наказателния кодекс. Тъй като доброто познаване на български език, добри изказ в парламента. Честно казвам, по-добри изказ в парламента от него аз не съм чувал.
и го казвам за добро или за лошо. Той е пунктуален, той е точен, той е ясен. Ние там сме се наслушали на всякакви щуроти и чудеси. Предполагам, че вие няма да възразите. Да, значи твърди се, че общия брой на турците в България или на турскоговорящите българи, както ги наричат някои, та е около 900 хиляди, 1 милион и 100 хиляди, както ние съобщихме. Те могат да изкарат и 6 милиона, няма лошо. Ама това няма как да се получи. Няма как, няма как. Значи, турскоговорящите граждани, и в случая лицето Зидаров Местан, той се подвизава по кръчли. То не практика отцепи. И това е проблема вече в тия двете политически съсловия. Партия, ДПС на... и... Да, да, да. Които все пак получават някакви инжекции от султана зад Босфора. За мен по-добра ориентиралица се ДПС. Те успяват, вкараха много българи вътре. Mm-hmm. Дайте да не се заблуждаваме. Значи, повече като от половината даже са и парламентарната група, като погледнем, да. Те половината са българи. Значи, тук не говорим за майкопродавци и така нататък. Тук говорим за това, че те лека по лека, далека, както са казали апостолите някога, са успяли по някакъв начин да ги... Вижте, тези хора, които гласуват за ДПС, са около 600 хиляди в България. Това не са никак малко. Ама да, това има максималния... Това са трима... Четири. Евродепутат. И като добавим към тях и това намигване към ромската общност за признаването на циганско малцинство у нас, нека да видим последната карта. Там пък е показано къде са разпространени циганите в България. Ето, вие виждате. Горе-долу може да се каже, че областите Кърджали и Разград, така наречените Лудогорие и източни Родопи, където турскоговорящите българи представляват мнозинство в област Кърджали 56% и пак така мнозинство в област Разград 50% се препокриват. Но прави много сериозно впечатление, така да се каже, Западна България, Северо-Западна България, района около Пазарджик. Как ще коментирате тази много интересна карта на циганското малцинство в България, както те го виждате? Веднага казвам, значи... Ако искате... Не, не, няма проблем. Да се върнем. Значи аз по някаква родова линия съм от Трънския край. По баба Бог да я прости и така нататък. Значи там турчин не е влизал никога. Ма никога. В момента е пълно с цигани, факт. Но тия цигани са по някакъв начин интегрирани. Те знаят много добре за какво става дума. Значи там няма проблем с циганите. Тоест циганите, те са ясни. Те са, не говоря, че са напаст. Те винаги са били такива. Значи, един велик пълководец, Александър Македонски, ги е докарал от Хиндукуш. Оставил ги е да отглеждат едни волове. Дал им е волове, дал им е жито, дал им е всичко. Да, в България са около 320 хиляди, обаче сега като имаме предвид, че много от тях са... близо. Но тук пише 320 хиляди в Уикипедия. Според независими източници, бройката е 700 хиляди, 800 хиляди. Е така да е така. Повечето са в Германия, в насякъде. Да, е добре. Германия, вижте... Холандия... Там, където има... където има възможност да взимат социални помощи. Ако по-добре. Има пълно обединение на гласоподавателите от турски и от цигански происход... Не, не. Те не биха, може, могли, не да, може, да, не биха могли да бъдат някъде към 800-900 хиляди. Това до сега не се е случвало. Не може да има, не може да има, защото те имат помежду си, имат сложни вътрешни проблеми. Значи първото, което не е всеки циганин е турчен. Така да го наречем, като турско етническо самосъзнание. Mm-hmm. Второ, не всеки турчен би приел циганин. Тъй като турци са трудолюбиви, това е ясно. Ние го знаем от историята, от когато искате. Ние нямаме проблем с нашите турци. Те са кротки. Те са читави, не са беледжи, така да го кажем, нали, но с турския лав. Да. Но мисълта ми е, че самите цигани е трудничко да се аклиматизират тук. Не случайно, ние имаме навън. Навън имаме някъде, може би, около половината цигани, които са тук. Това е. И това са тия цигани, които са интегрирали преди това в България. Те са интегрирани
Тези, които стоят по гетата и правят проблеми, обструкции, тъпоти, щуроти, които не учат, те просто не искат, те не могат. Значи това им е менталитет. Пак се връщаме на Александър Македонски. Остави им там малко жито, малко волове и на финала какво се оказва? Връща се Толемей след смъртта на Александър и какво да види? Воловете изядени, житото изядено и нищо никъде. А той ги докарва от Хиндукуш. Ясно. Нека да видим сега втората карта, която сме подготвили. Поред. Тук вече е доста по-детайлно. През 2001 година се показва къде са гласували, така да се каже... етническите. Да, етнически хората. Как е разпределена. Но тук виждам, че са включени така наречените помаци, българите мюсюлмани в тази карта, които се смята едва ли не за някакъв приоритет на ДПС и че българите мюсюлмани винаги гласуват за ДПС. Вие как ще коментирате тази карта от 2001 година, но пък е доста показателна? По принцип има доста силно така напани към помаците. Аз мисля, че си говорят и те доста добър български. Не знам... Да, не зная, да, това казах и преди малко. Най-интересното ми беше един разговор преди около няма седмица с доста интелигентни за мене цигани или роми, както им казват. Даже ми казаха, че под времето на комунизма идвала Индира Ганди, искала да си вземе циганите в Индия, което за мене беше, чувал съм го това нещо, но мисля, че не е проблем да се осъществи, ако искат да си правят държава или да искат да нещо да се водят като младсинство. Що трябва да са младсинство тук, при положение, че да си отидат по родните места, така да се каже, защото наистина някои хора все още си го приемат Индия за родна страна. Mm-hmm. И ако пък другото, ако иска някой да се води турчин в България, просто да го помоля да се отиде в Турция, защото тук... Пише си на държавата, пише България, а не Турция. Нямам нищо против, всеки може да говори на всякакъв език. И даже малко ме притеснява, че са по-нено, работодателите идват от чужбина и искат да говорят на чуж език техните служители. И това изискване, при положение, че ти си дошъл в България, трябва ти да знаеш български език, а не да караш нека да българина да е подлога и да ти казва... Да, кажете. Само да се включа. Значи, мисля, че вчера прочетах във Фейсбук, че е забранено да се говори на турски език в предприятията на BMW Volkswagen. Толкова са. Край. Това е в Германия. И навсякъде, където имат заводи. Да, това ще ви да питам. Да, турците, при положение, че колко 80 милиона ли е Германия, има поне 5-6, ако не и повече милиона турци. Какво правим тогава там? Те са си една държава в държавата там. Да, нека си припомним, че през октомври месец 2017 година именно Дости и Лютви Местан поискаха оставката на вице-премиера Валери Симеонов. Това стана ясно на пресконференция на Националния съвет на политическата партия, която цялото име е Демократи за отговорност, свобода и толерантност. Те твърдят, че човек, осъден за езика на омразата, няма място в Министерски съвет. По думите му, веднага след председателството на Европейския съюз трябва да има предсрочни парламентарни избори. Нямат място крайни националистически формации като Атака на ФСБ и ВМРО, определени в доклада на ПАСЕ като фашистки в управлението на Европейска България, заяви Местан. Следователно, общо взето, предизборните кампании доста се ги водят върху две струни. Първата е да признаваме малцинства и да покажем, че сме твърди. А втората е да се бориме с езика на омразата. Езика на омразата и лошите... Те говорят с езика на омразата, но говорят просто... И лошите националисти, които са на власт. Да. Даже преди години е имал Баши Бузук, който в обща линия е правил поразиите по българските села и градове, когато са преди освобождението ни.
докато мирното население, смисъл нормалното население, си живяло също прилично, както и сега. И не са си имали проблеми. Добре, нека да имам третата карта. Ето, това също, уважаеми зрители, е едно разрастващо според мен е влияние на ДПС, като тук определено вече ние виждаме как, какво би се случило, ако циганите се присъединат към тях. Поне аз така я определям тази карта. Между другото, не случайно Движението за права и свободи вложи доста усилия за разширяването на своята дейност в Монтана и Северозапада. И не случайно ДПС имаха... Тук не се вижда на тази карта. То няма и да го видиш. Там не става. Но пък имаха един депутат от Монтана, между другото. Ясно е схемата. Ясно. Нека да видим следващата карта. Само да вмъкна нещо. Мислят ли, че ако отидат в Турция, ще получават помощи, както тук, или в Германия, или в Холандия? Циганите. Или ще бачкат като нас и повече, за да... Да. Това е вече чисто политическото разпределение на влиянието на политическите партии по карта на България. С червен цвят е показано тогава Коалиция за България или БСП, къде е силна. С син цвят е показано нали, къде е точно влиянието на ГЕРБ. А с виолетов цвят е показано влиянието на Движението за права и свободи. Тоест, ако може така да се вгледаме внимателно в тази политическа карта, какво ще видим, господин Иванов? Точно веднага казвам, Движението за права и свободи не е еднородно. Значи, Владимир Зидаров, скоби Лютви Местан, той държи Кърджали, Южна България. Ахмед Доган, Ахмед Демир Доган, да. Старото му име го забравих, той държи горе, южна част. Значи тук това си техни битки. Нека се бият, ама ако може до смърт да се бият. Това е най-добрият вариант. Не, че го желая, но... Имате предвид в политически смисъл на тази дума. В политически смисъл на тази дума говоря. Да. Значи Лютви Местан или Владимир, нека да не му забравяме българското име Владимир Зидаров. Да. Значи това е добър човек, читав човек, говори на перфектен български език. Сегашният председател на ДПС може ли така? Не, не може. Този можеш. И аз наистина съм се възхищавал. И от тук нататък си мисля, че това си някакви техни закачки, шеги и закачки, но има нещо особено важно, което трябва да го подчертаем. ДПС, добри, лоши. Аз не съм особен симпатизант на тази организация, но тя в крайна сметка криво-ляво стана. Има 180 причини да не приеме ДПС за фактор. Но ДПС стана по някакъв начин очовечи се. Така да го кажа, грубо. Очовечи се. Тоест тя не тегли долу към султана, към каквото и да било. Докато тук се появява човека, дет се криеше в турското посолство, извинявам се много, значи говорим за агентурни имена и тем подобни, може да си говорим много, но говорим за Владимир Зидаров или Лютви Местан. Значи този човек се крие в турското посолство тогава, когато е преврата срещу. Защо се криеш турското посолство? Ти си български гражданин, лидер на партия ДОСТ. Какво правиш там? Какво правиш там, Бога ми? Каква подкрепа търсиш? По принцип, да, има някакво разделение в момента на ДОСТ и на ДПС. Нали, някога бяха в една партия и се разделиха, нали, при номенклатурни и други неща. Да, Владимир Зидаров, както видяхме, от доста години в политиката и в обща линия би трябвало да е доста обигран. Ето, доста обигран. Да, доста обигран, да, точно доста. И както и Ахмед Доган, разбира се, и много от хората му, но пък и много от ДПС избягаха или бяха изгонени. Както и във всички други партии, разбира се. Има движение
неговите сега ГЕРБ опитва да придърпа СДС, доколкото така нещо има някакви опити, предполагам. Това са игри на политическата сцена и в общи линии ще видим, но в общи линии това нещо се появява винаги около избори. А тази година е изключително натоварена с избори. Тайде, евроизборите не са чак толкова важни, докато нали, индикатор за следващите избори и подготовка трамплин за местните, което наистина от отдавна, даже още от миналата година, така наблягам, че местните избори в момента ще са, може би, наистина много важно нещо, защото виждаме там регионите и трябва да се работи много добре. А и циганите в общи линии не са толкова по градовете, повече в селата. Да, в селата. Обаче са електорална маса, електорална сила. И проблемът там е, че много се краде. Даже нали, пак от разговори с цигани или роми, които нали, просто ми се случват тук от известно време, разговори твърдят, че нали, много крадат. Нали, самите те си казват, нали, които живеят в София, казват да, другите вика много крадат нашата такова. И наистина е така. Ясно. Нека сега да обърнем внимание, скъпи зрители, ако има и някоя карта за илюстрация, нека да я пуснат ако от тези, които остана. Но нека да обърнем, ето тук също е илюстрирана до голяма степен това разпределение на политическите сили. Ще разделяме малко по-късно тази карта. А сега да отидем към една тема, господин Иванов, която искам да обърна внимание върху нея. Че народните представители в началото на предаването казаха, че Държавната агенция за национална сигурност трябва да следи много внимателно действията на ДОСТ. Защото въпреки, че те така изглеждат аматьорски в момента, с това искане за подписка, за признаване на турско и циганско малцинство, евентуалното развитие, както каза господин Митев, е много по-интересно. Вие сте човек, който познава службите в една степен, така че очаквам вашия коментар. До толкова, доколкото се работи оттам някога. Аз съжалявам, че не съм чул първите гости, но тук първо искам да отворя една скоба. Престъпление срещу държавата в Съединените щати. Значи там има 43 щата, които са смъртно наказание. Престъпление срещу държавата се наказва със смърт. Това е категорично. Според американските закони и конституция. Значи, във връзка с нашата конституция, раздел 1. Особена част. Аз няма да цитирам тук, да се разпростира на дълго и на широко. Значи, говорим член 94, 95, 96, 97, алинея А. Значи, това означава, че хора, които си позволят да променят реда в държавата, а тук говорим за някакво несъществуващо малцинство. Според конституцията, това малцинство, то не че не съществува, то съществува физически, но то не съществува юридически. Няма как. Няма как на това малцинство му се отдаде отделен статут. Това е безумие. Не, това че говори някой на чуш език, дайте тогава да направим така, че английско малцинство да... Ама не, значи има достатъчно англичани, руснаци, не, всякакви... задължава децата да говорят и да учат английски. На майчин език. Не, говорят английски, френски. Ми дайте тогава направим и английско малцинство, и френско малцинство, и не знам си какво. Значи, това пак казвам, това е понека. Значи това са членове 94, 95, 6, 7, 7А. Значи това говорим... Тоест законодателството определило всички тези действия като тежки престъпления, така ли? Абсолютно. Това е престъпление срещу държавата, срещу републиката се води. Предателство и шпионство. Раздел 2 в същия наказателен кодекс. Значи там всичките глави. Раздел 3. Диверсия и вредителство. Значи независимо, че... Наказателният кодекс е мой набор, 68-ми. В крайна сметка той е поправен, не знам, той е поправен повече от американската конституция. Нашия наказателен кодекс. Тук мисълта ми е такава, че не може ти по някакъв начин... Едно време имаше едни симпатяги от ОМО, да, в социалните мрежи бяха ХОМО,
и Линдън, нали, да се правиха на македонски там, не знам си какви си, борци, страдалци и така нататък. Ами, те срещу тях започнаха някакви мерки, до никъде не се стигна нищо. Имаме в Пазарджик. Петрич долу, Омо и Линдън, за това говорим. В Петрич имаме едни, Пазарджик. Пазарджик имаме въпросния... Джамията е чудесията, частната джамия. Значи, какво правим с тези хора? Значи, това са интересните хора. И всичко това, българските служби трябва да свършат работа. Значи, имаме разписани членове в наказателния кодекс. Тук, по-малко от 8 години. 8 години, значи говоря от 6 до 8, но 8 да речем. Не може да се лежи в затвор. Тези хора трябва да си го отнесат това нещо. Ти не можеш да се противопоставяш на държавата. Значи, не може да се появи Владимир Зидаров. Извинявам се, да беше Местан Лютви. И в един прекрасен миг да почна да... То му хрумнал. Ами добре бе, какво ти хрумна бе, Вуйчо? Айде така да го кажа, да не кажа друго. Бъха. Да не кажа така. Какво ти хрумна да отидеш в турското посолство, като беше опита за така наречен преврат срещу Ердоган? Ага. И тук вече отиваме на друга писта, на друга посока. Да. Значи не може така. Не може някой да се появи от небитието. Милия, понеже го бяха погребали преди 2-3 седмица, две. Го бяха погребали въобще, че не съществува и нашия реши да се появи. И той се появи по най-драстичния начин. А сега, скъпи зрители, ще ви прочета много интересни неща, които са свързани с това определението на ООН за това какво е политическа или етническа или религиозно малцинство. Става дума според ООН за етническа или расова група, която е организирана и чието членове имат значително по-малко контрол върху своя собствен живот, отколкото членовете на доминантната или мажоритарната група. Това е определението на ООН, какво представлява етническо малцинство, а именно хора, които нямат контрол върху собствения си живот, защото една доминантна или мажоритарна група упражнява властта, така да се каже. След това в тази декларация на ООН се твърди, че етническите и религиозните малцинства не бива да бъдат лимитирани само до математическо изражение. Тоест не е важно колко са на брой. Дали са повече или по-малко. Дадени са примери с жени, с хора, които са в Южна Африка, които доскоро, въпреки че са били по-голямата част, преобладаващата в държавата ЮАР, т.е. чернокожите са били преобладаващи в ЮАР, но въпреки това се смята, че те са малцинство, защото са били подлежали на апартейд. Т.е. техните права и свободи са били застрашени по някакъв начин. И затова, например, чернокожите в Южна Африка се смятат за малцинство. Също така чернокожите в щатите Мисисипи и Южна Каролина през 20-те години на миналия век също се смятат за малцинство. А също така за етническо и религиозно малцинство според декларацията на ООН се смята група, която изпитва на гърба си стеснени възможности. Т.е. спектър на техните възможности е стеснен и те нямат възможност или така писта, път, по който да развият напълно максимума на своите възможности. Потенциал. Да, ето тук са изброени, че е стеснена възможността им за развитие в успех като бизнес, като образование, да не могат да бъдат богати и така нататък. Аз, разбира се, не смятам, че в България има... Кой им пречи? Да. Кой им пречи? В Щатите, в България и където и да било. Кой им пречи? Не, който иска да работи, по принцип, никой не го е спрял. Аз познавам богати цигани,
тръгнали с честен труд. Познавам много богати турци и в крайна сметка те никога няма да гласуват за Лютви Местан, защото или Владимир Зидаров. Да. Така, нека да си го говорим, винаги да си го слагаме в скоби. Да, това, което ви прочетах. То тук още една скоба мога да сложа и агентурното му име, но това не е необходимо. Че е бил агент на държавна сигурност. Естествено. Да, или по-точно естествено. Сътрудник. Е, тия много хора бяха. Сътрудник е. Това, което ви прочетах, уважаеми зрители, току-що всъщност не е ново, не извинявам се, това е на правното училище Дейтън, но съм сигурен, че същите тези категории са залегнали и в декларацията на ООН за малцинствата. Следователно там имат наистина много сериозно отношение по този въпрос и, както спомена господин Касабо в началото на предаването, ако има една външна сила, която да натегне, така да се каже, напрежението и натиска върху българското правителство, турско и циганско малцинство в България биха могли да бъдат признати. Но за това е нужна външна сила, като например Европейски съюз, Съединените американски щати, НАТО или някаква друга, така да се каже, сила или влияние. Ще направя една историческа препратка, извинявам се. Значи Европейския съюз в момента е точно като 1876 година високата порта. Това е болният човек. Това е болният човек. Султана е болният човек. Там нещо има заболяване и трябва да се оправи по някакъв начин. Не случайно тогава започват и преди това са започнали с нашите национално-освободителни борби много отпреди това. Много преди това. Но, много преди това, но като цяло великите сили тогава, 1876-та, мисля, че позитално... 50-та, нали? Не, 50-та, 1850-та не обявяват даже българската патриаршия като самостоятелно. Не, 71-та. 871. Не, 850-та приема българската. Нищо 8... да. Ще го спорим допълнително, няма значение. Да, да. Мога да кажа, че въпросите на малцинствата също така са обвързани с дейността на един европейски център по въпросите на малцинствата. Тоест, има и една така определена институция към Европейския съюз, която се занимава с тия дейности. Но отново повтарям, че инициативата на Лютви Местан за момента за признаването на турско и циганско малцинство в България е обречена на абсолютен неуспех. И те може би го знаят. А ако го знаят, то това означава, че те в момента правят само едно единствено нещо, а именно рекламен, предизборен апел към своите избиратели. Гласувайте за нас, за да се втвърдим, така да се каже. Те не биха могли, първото, което е да съберат необходимата база хора, които гласуват за тях. Защото мандата, единия мандат струва 150 000 гласа. Те не могат да ги съберат посмъртно. Значи това е аритметика, аз от това не разбирам. Господин Местан или Владимир Зидаров. Хубаво е да го споменаваме с двете имена, за да знаем все пак за кого говорим. На човека това му е последната опорна точка. Той няма за какво да се хване друго. То от тук нататък фантазира, нали, ние ще направим тук турско малцинство. Е, няма да направиш турско малцинство, защото тази държава е такава. И оттам насетне, просто приятелю Зидаров, Местан или къвто и да си, ходи в турското посолство, нека ти набият обръчите повече и върли се, пак апгрейдван. Не става. Това е безумно. Това е безумно. Това не става. Не това за обръчите не го разбрах. Надявам се да имате предвид. Образно казано. Да, някакви обръчи от фирми. Иначе аз не мога да си го представя по друг начин. Обръчи. Набиване на обръчи. Ясно, дори и така да го прием. Иначе представете си една бъчва, която е празна. Каквото и да ни набиете отгоре, то тя не пак ще остане празна. Там няма никой. Значи той държи. Да, наистина, това при тях е техният проблем с ДПС. Той държи Кърджали долу южната част на практика. И именно за това е така на турски казано ербаб. Но нагоре, ако се качи нагоре на югоизточна България, там просто ще яде бой от неговите хора. Северо-источна. Северо-источна, извинявам се.
Аз вече сега, ги... нека си припомним една Истанбулска конвенция, която се опитваха... Тук много върваме. Да, някои хора. Нали, господина, който дойде да изпадна от мотора преди няколко дни, все още опитва да я прокара, но мисля, че е също голяма щуротия. Нека да говорим и за официалните езици в Европейския съюз, което нали, имат поне за сега български, гръцки, нали, английския. Просто ако сме в Евросъюза, трябва примерно даже да предложим, ако искат да има малцинство, да ги признаят в целия Европейски съюз. Целите 27-8 страни. Не знам вече Англия къде се води. Но пак питам, Турция при положение, че има 7-8 път, даже може би повече турци, дайте и при тях да им предложим да... Ясно. Аз, доколкото си спомням, постоянното пребиваване на населението е от 2011 година. Да. Ето какви са официалните данни от това пребиваване, а нека да бъдат изписани и телефоните за връзка с студиото. Според пребиваване на населението през 2011 година 76,9% са се определили като етнически българи, 8% като етнически турци и 4,4% като етнически цигани, а останалите 10% са от други етноси или неопределени. Численост идеал на основните етнически групи според преброяване на населението през годините след освобождението на България, като направо отиваме на 2011 година, българите се смятат, че са, т.е. са се определили официално, 5 664 000. За турци са се определили официално 588 000. А за цигани 325 хиляди. Нека сега да видим въпроса, който задава господин Касабов. Мой въпрос към вас, уважаеми зрители, е следния. Трябва ли отново НФСБ да блокира турската граница по време на изборите, за да спрем прииждащите бабички и всички останали, които ще гласуват в полза на тази партия, на ДОС и на ДПС. В случая говорим за ДОС. Това е моя въпрос. Защото отново ще се наложи да изхвърляме тъй наречените невинни бабички, които десетки хиляди ще тръгнат насам, за да променят облика на България. Как мислите? Вие отговорете. Добър вечер. Да чуем първия звук. Да, кажете. Отвиден съм. Искам да кажа, че съдружието по въпроса на Касабов, да. Но имам други неща да кажа. И особено важно поведението на Цветан Цветанов. Цветан Цветанов унищожи България. Той имаше досъдебно производство относно Кечлера. А какво общо има Цветан Цветанов с нашата тема? Съжалявам, пускаме само по темата. Добър вечер, кажете. Искам да се обадя. Вече сте в ефир, слушаме ви. Моля? Вече сте в ефир, слушаме ви. Ало? Следва зрител, добър вечер. Моля? Намалете звука на вашия телевизор и говорете. Ще говорите ли? Ало? Да, вие сте, намалете звука на телевизора и говорете. Така, още един зрител, който още не се е научил, че трябва всеки път, когато се включи в ефир, да намаля звука на телевизора, защото се получава микрофония. Зрител, добър вечер. Добър вечер. Кажете. Подинчо. Да. А моя въпрос е, когато това пиянде Касабов, ще спре да ходи... Без обиди, без призиви за насилие и въобще европейци сме вече да се научиме как да общуваме помежду си. Добър вечер! Добър вечер! Кажете. Според мен тая партия доста трябва да се забрани и той, което те призовават. Българската нация е единна. Години наред, толкова години българския народ, българските различни етноси са живели в разбирателство. И арменци, и евреи, и турци, и българи мохамедани. Този народ е живял заедно.
Те се опитват да разделят българския народ. Това няма да стане. Тая партия е страшно вредна и аз не знам как разрешиха регистрацията на тая партия. Това е моето мнение по въпроса. Има причина да се забърне. А колкото за това отново да се блокира турската граница, честно да ви кажа, сега го прочетах, понеже сега включих телевизора, не съм мислила по този въпрос. Как на практика може да стане това нещо? Не знам за изборите, ще бъдат ли допуснати от Турция хора тук да идват да гласуват? Не знам, господине. Просто не знам. И аз, доколкото знам, пък няма да има възможност за гласуване на евроизборите, но този въпрос трябва да бъде проучен детайлно, защото имаше сега нови изменения на изборния кодекс. Тогава от Движението за права и свободи, чрез члена на правната комисия Хамид Хамид, поискаха българите, които са били на времето, нали, граждани на тази страна, а след това са пришли в Турция, да могат да гласуват, но това не се прие. Така че няма да имат възможност да гласуват, но затова трябва да направим отделно предаване. Благодаря ви. Следва зрител. Добър вечер. Може ли? Да, няма как специално в местните избори. Изчакайте само господин Лазаров да каже нещо. Няма как в местни избори да гласуват хора, които не си идват и не внасят данъци, не стоят постоянно тук. Аз просто не го възприемам за нормално. Някой, който идва в годината, примерно, нали, добре дошъл в България, но да дойдеш за една седмица и после да искаш да гласуваш на местни избори и твоя глас да пречи на другите, които са тук. Ясно. Имаме зрител. Добър вечер. Добър вечер. Кажете. Казвам се Недим Мехмедов. Да, кажете. От Крумовград. Да. Ще споделите такива теми, но интересното, знаете ли какво е аршин? Защо не прилагате еднакъв аршин? Значи може да има българско мълцо в Сърбия, Молдова, и Америка, къде ли не? А тук не може да има турска мълцинство. Аз не мога да разбера. Двойни стандарти. Да, обаче, кажете го, господин Иванов. Искам да кажа това, че сещам се за една... За една приказка се сещам. Хитър Петър и Настрадин Ходжа. Аршин на шир, аршин на длъж. Помните ли е тази приказка? Аз не знам. Значи не сте за това. А вие за кой ще гласувате, господин, сега? За ДПС или за ДОСТ? Абе, това е, нали, тайно се гласува. Но вие, нали, говорите тази тема, поне искам да бъдете обективни сега. Иначе, да. Може да има за 50 хиляди българи в Албания малцинство, а тук не може да има за 1 милион турци малцинство. Ами ето, затова трябва тук да се намесят от предаването част в България и по-специално професор Пламен Павлов. Трябва малко обективни да бъдем сега. Не може така да излъжим света, че няма Конституцията на Република България е свещена и неприкосновена. Ясно, да, но ето господин Иванов обърна внимание, че в крайна сметка основният закон на републиката, Конституцията, там са записани нещата, така че добър вечер. Само намалете звука на телевизора. Ясно, не може да намалете звука. Твоята най-лесна тел. Да, имаме ли зрител? Добър вечер. Ало, добър вечер. Добър вечер. Кажете. Да, кажете. Добър вечер и на вашите уважаеми гости. С една молба, значи по-често да каните човек като господин Иванов, който има там от службите и знае как стоят нещата, и тия хора, които се грижат за България сега от държавна сигурност, да влезнат в част, и това е местан, който по-рано е бил Владимир Зидаров, а сега станал местан и ще искам малцинство. А на той, който се обади от Крумовград, Марк или какъвто и ще да е, да му каже следното нещо. България не може да има турско малцинство, защото България не е окупирала Турция никога. Никога не е завладяла. Напротив, Турция е завладяла България. И тук не мога да говорим за турско малцинство. А тие, дето се пишат на турци, те са мюсюлмани. Но това не означава, че като са мюсюлмани, са и турци. И още нещо да кажем. Значи, не може сега
като разследват тая Цецка Цачева и Цветан Цветанов и другите, а той е Карада, дето не може да говори там от Рибно или откъде беше, не може да говори български. Неговият апартамент, който му купи много ефтин за 27 хиляди лева, него да не го разследват. Да, факт е. Между другото, аз очаквах да се повдигне темата за апартаментите. Вие много правилно насочихте вниманието на там, че тогавашният член на младежкото движение на ДПС, Мустафа Карадия, който по-късно стана председател на ДПС, разбира се така фигуративно, може би, има закупен ефтин апартамент, който му е даден от тогавашния областен управител Росен Владимиров за 20 няколко хиляди лева. Телевизия СКАТ и по-специално аз сме правили репортажи по тази тема. Заснели сме апартамента в блока и така нататък, близо до Украинското посолство. Кажете, господин Иванов. Помня го това, помня го. Да. Помня го. Това беше преди 10 години беше. Но за да приключим темата за апартаментите и повече не се обаждате по тази тема, ще кажа само, че наистина някои хора, идвайки на власт, лъмтат за апартаменти, за по-големи апартаменти, за луксозни жилища и така нататък. Това не е християнско. Тоест, постоянно да разширяваш жилището си и да превръщаш, някакво жилище в свой идол или в това, което милееш най-много, това е, разбира се, отречено. Желанието за материално обогатяване, отречено от християнството. Слушаме ви. Благодаря ви. Значи, по отношение на това, дали трябва да се отиде на границата ми, естествено, че трябва да се отиде. Какво ще се бъркат с нашите вътрешни работи на нашата държава ти? Да. Добре, вие с уважение се отнасяте, разбира се, към всички хора, които живеят в България. Казвайте, господин Лазаров. Специално за границата не. Пак казах, местните за евроизборите, нали, силата на вота е сравнително слаба. Нали, както каза колегата, горе-долу 150 хиляди човека трябва да гласуват за евродепутата. Може би и повече. Може би и повече. Но проблем е, че на местните избори в някои общини може и 500 човека даже максимум да променят и даже да управляват едно населено място. С 20-30 човека повече или по-малко? Да. Е, тук това е важно. Това е проблем и местните избори. Това са по-важните избори, да. Да, местните избори трябва да се... Имаме зрители. Добър вечер, кажете. Добър вечер. Кажете, госпожо. Искам само да кажа нещо по повод двойния решим на този господин от ДПС, който се обади. Двойния решим има за абсолютно всичко в България. Ние си избираме депутати и министри, които по фалшиви начини лъжат за данъчните си оценки и не си плащат достатъчно данъци. В същото време критикуваме тези други наши граждани, които въобще не плащали данъци. Аз имам още един въпрос. Колко пари от НОИ се източват за пенсиите на тези хора, които отидоха в Турция и не са идвали вече 30 години тук. Това е много интересно. Тази тема е била засягана в предавания на телевизия СКАТ. Там е било говорено много по този въпрос. Благодаря ви за обаждането. Следва зрител. Добър вечер. Ало, добър вечер, господин Ангелов. Кажете. Добър вечер и на вашите гости. Remote access not allowed. В момента също има етническо малцинство. Етнически малцинства в България, нали? Турците се смятат за и циганите за малцинства етнически. Какво иска ДОСТ? Национални малцинства ли да създаде? Сигурно е така. Обаче има нещо друго, което аз съм поставил този въпрос и пред телевизия СКАТ и в някои предавания, дори медицински. А именно, да се направят генетични изследвания, ДНК анализи на така наречените турци в България. И ще видите, че 80-90% от тези турци не са турци, а са потурчени и помюсюлманчени българи. И при това положение, и са много по-далече по генетични показатели от анадолските турци. Ако не са 100% като нас българи, то поне са 90% близко до нас. Ако се направи това нещо, ще отпадне въобще този въпрос
за турското малцинство в България. Но има сили в България, които им се иска много да има враг, в случая турци, някои патриотари и така нататък, и естествено не искат да направят тези изследвания. Трябва политическа воля. Това е положението. Нека да, се направят ясно. И ще ви... Вие казвате, нали, за патриотите, че са естествен враг на Движението за права и свободи. Да, така е. Наистина, особено Националния фронт Спасение на България, който Валери Симеонов, който създаде политическа партия Атака, после създаде Националния фронт Спасение на България, са един естествен враг на ДПС, но помислете си, чрез действията си в продължение на повече от 10 години, когато управляваха България заедно с НДСВ и БСП в така наречената тройна коалиция, след това правителството на Сергей Станишев, след това правителството Орешарски. ДПС не заслужиха ли наистина те да имат един естествен враг? И може да се каже, че заради нещата, свързани с кражби и облагодетелстване, сараи, обръчи от фирми и разпределение на порции, може да се каже, че в един момент почти целият български народ стана естествен враг на ДПС. Защото ние сме против всяко действие, което е свързано с кражба и облагодетелстване, източване на министерства, европейски фондове, източване на европейски средства по земеделски програми, по програми свързани с околната среда и така нататък и така нататък. Така че, наистина, патриотите са естествен враг на ДПС. Но какво трябваше да направим? Да оставим ДПС да безчинстват още 15-20 години и Ахмед Доган да си купи не сараи, не ТЕЦ, не имоти по морето, ами трябваше да си купи силно половината България. Кажете го, си Лазаров. Да помислим за малко преди въпроса, преди малко за генетичния материал, така да се каже. Значи, ние когато сме така завладяни, така да се каже, от турските орди, Константинопол още не е бил завладян. Значи, дайте да говорим, че територията на сегашна Турция не е населена от турци. Така се каже. Аз поне мисля, че да, значи огромната си част би трябвало да са население, което да даже има още църкви и така нататък останали. Вярно, че ги пазят и което е, нали... Населението на Мала Азия тогава. Да, да, примерно. Значи, аз мисля, че ако се гледа генетичния материал, даже мисля, че Турция като държава... Ще има изненади. Да. Ще има изненади, ако се гледа генетичния материал. Да, да, да. Добър вечер, кажете. Добър вечер, господа. Гледам с тука двама приятели вашето предаване. И така, доволни сме от това, което виждаме, ама не според нас, не е нужно не в себе да става на границата. Нужно е не в себе да се стъпи на краката в парламента, да се прибори с сараите на Доган, да се прибори с... Да, те така наречени български турци, мюсюлмани, и да се почнем, както каза другаря Бойко Борисов, да се почистим къщичката. Според нас е така, не знам. Продължаваме да гледаме и ще искаме да чуем вашия коментар какъв е. Нашата граница е, тя е разграден двор. То няма какво да заседава на границата. На границата ще застанете за 1-2 дни. После какво ще правим пак? Ще подарим на Ахмед Доган нови сараи, нови топлофикации и там тем подобни. Какво ще правим? Да. Благодаря ви за вниманието. Ясно. Някой желае ли да коментира? Какво се коментира? Предполагам, че сме на едно мнение и тримата тук. Да, по принцип проблема при специално при циганите е, че... не се стреми да се образова. И армията няколко пъти я споменавам. Е в режим на задържане. Армията по принцип правеше много за те наречени етнос да се образова, да получи, войски, така да, да получи знания и опит като, нали, като производители най-вече и като, най-вече като строители, защото може би, айде да не е половината, но поне една трета от България е построена от наречените строителни войски. И аз мисля, може че е крайно време... Може да се каже дори и две трети.
включително Студентски град, Младост за София, трета, Люлин. По-възрастните, по-възрастните цигани, които са минали през строителни войски, те просто имат занаят. Имат занаят, те, между другото, са обучили и други такива цигани. Може че това е вече по манифактурен принцип. Имаме зрител, сега ще го пустим, но тези умения, които са придобити, важат и за Западна Европа. Например, има много шпакловчици, фурнировчици, електроинженери, ако може така да се каже, които са придобили занаята в строителни войски и след това са изкарали добри пари в Западна Европа. Факт. Дали имаме зрител? Добър вечер. Ало! Кажете. Да, ПСО и особено ДОСТ, това е турска партия. Никога не трябва да се допуска да идват да гласуват на изборите. Който се чувства турчин, от Турчина да иде. Те още не трябва да се допускат до изборите. Добър Живко, когато покръстува... Това трябва да го заключат утре. Да, покръстване не е имало. Имало е преименуване, но нека да чуем следващия наш зрител. Добър вечер. Да. Ало, добър вечер. Кажете. Съжалявам много за безпокойството, обаче имаше едно предаване по 24 часа в България, по водещата беше, за происхода на циганите. Коментарът беше много голям. Забравих името на водещата, как се беше. Дава се откъде за циганите, кой ги е гонил. Хиндукус. Цяла Европа са ги избивали и са ги топили и така нататък и така нататък. Би трябвало да се повтори това нещо на, и във ваша програма. Не искам да кажа, че вие ще копирате от тях, но беше много ценно предаването. Да, телевизия СКАТ, между другото, има свои собствени авторски филми и предавания. Не е нужда да взимаме чужди. Ама не само предаването. Просто да си излезе една лекция, като лекция да мине, как са ги гонили, как са ги избивали. И затова в България, понеже ние сме всички приемаме и признавам за това сме ново. Между другото, правим впечатление, че тази предизборна кампания, на която сме свидетели в момента, е доста интензивна и изпълнена с... Започва с далече, започва с страшни удари под кръста. Апартаменти, имоти... Е, апартамента си... Имаме зрител, добър вечер. Ало! Ще говорите ли? Ало! Може ли да ме включите в разговора? Вече сте в ефир, слушаме ви. Един въпрос от Благоевград, Сотирова. Защо не се отнеме българското гражданство на нашите изселници и няма да има проблеми по турската граница при избори? Ага. Ами тук трябва, естествено, парламентарен консенсус трябва по този въпрос. Ами парламентарът, ами тогава ще има винаги проблеми с изборите по този начин. Ами ето интересен казус. Ако примерно тази ваша идея бъде възприета сега и в парламента, да речем НФСБ или някоя друга партия я така изкаже от парламентарната трибуна, Движението за права и свободи могат да поискат да напуснат Народното събрание. И тогава кворума пропада. Няма проблем. Не, това не е проблем, нали? Това Народно събрание е пропаднало така или иначе, ама след тая. Тук права е дамата. Проблемът е българското гражданство. Вижте, права е дамата, просто трябва да има, може би трябва да има, това е лека поправка, която би могла да се направи. Това е 2 години или 3, ако не си живял на адреса си. Просто говорим за така наречения принцип на уседналост. И оттам насет не губиш права за българско гражданство, бъди както искаш, англичанин, британец, турчин, пакистанец, както искаш. Един много години да е за един известен, не знам, учен ли беше, казваха от Германия, сега ще, да не казвам име, не си спомням, не съм сигурен, но 8 години не беше се връщал в Германия и бяха му отнели гражданството. Значи какво пречи... Да, кажете, господине. Слушай, искам да задам въпроса на гостите. Как ще ми отговорят? Бях свидетел за бананите на една къща. На една къща в едно, дето има мюсюлмани, дето пишат турци. Живеех в Селим. А намериха бележка в фундамента Славя е живел. Какво означава? Понятие нямам какво означава, но все пак ви благодаря за интересния случай. Не. Дали е в основите на много джамии са църкви. Да, кажете.
Аз сега се включвам в вашето предаване. Но какво да кажем, напоследък като се заговори за Козия Рог и предполагах, че нещо ще изскочи. Че ще изскочи нещо. И какво изскочи? Нещо старо и нещо ново. Какво беше старото? Че некой е подписал договор за тия мигрантски, трите мигрантски там в Малко Търново, Любимец и къде беше, нали, мигрантски лагери. И какво става? Населението на България ще се запознае, нали, ще бъде, как да кажем, подложил на болести, които познава и не познава, на паразити, които познава и не познава, на религиозни обреди, нали, на различни видове тероризъм. И кой сега допусна, вместо да, тези 280 милиона, вместо да бъдат дадени за образование в висшите училища, а там той е министър, който отдавна трябваше да се отиде с нали, негова образователна система за здравеопазване. И какво става? Тие 280 милиона ние ще внасяме, какво ще внасяме в България? Да, благодаря. Една зараза, която... Ясно, благодаря ви. Да, кажете. Добра идея на тази госпожа и наистина трябва да се замисли човек и да се изложи някакъв прак. Да, слушаме ви, говорете. Здравейте, господин Ангелов, Петко Цветков, обаждам се от Париж, Франция. Да. Добър ден на вашите гости. Един малък въпрос към всички. Говориме за етническо прочистване, възродителен процес и там не знам какво си, на времето имам предвид. И аз искам да задам въпроса, кога е имало такова нещо. Доколкото си спомняте, на времето този така отвратителен режим, както го казват обикновено, разреши през 80-те години всеки един българин, който желая да отиде където иска по света, да му си издаде червен паспорт, да хваща пътя, на където му видят очите. Това беше даже и постановление, доколкото си спомням, на тогавашното правителство 87. На 87-ма беше. Да, 85-та, 6-та година, мисля, там вече се демократизира раздаването на червените паспорти. Така бленувани червени паспорти от всички българи. И аз си спомням тогава на Лъвов мост, където си издаваха, имаше едни километрични опашки. Сега го виждам пред себе си. Имаше даже опашка. Един ден отидах, викам на баща ми, ще отида и аз да си взема един червен паспорт като всички. И отивам на Лъвов мост, гледам една километрична опашка, чак до Тино Цънко Църковски. И понеже стана въпрос за етническо прочистване, какво означава? Да хванеме, да ги избиеме, да ги изколеме и да ги хвърнеме там у някакъв трап и да ги заровиме, както правеха по Африка племената, когато ги избиваха там. Другото, което е то... Вие, разбира се, сега не призовавате към насилие, а просто фигуративно казвате. Обяснявам точно какво е... Да, обяснявате, а не призовавате към насилие. Абсолютно не. Да, добре. Абсолютно не към насилие, но... за този възродителен процес, когато тръгнаха с кервани, с автомобили, отпред имаше по една милиционерска кола, водеше колоните до границата, за да не ги притеснява никой. Ами никой тия хора, тези турци, така наречени турци, които даже някои не знаеха да кажат и бъкел турска дума, никой не ги е карал да си разпродадат къщите, да зарежат всичко в България и да дигнат чуковете, да си дигнат чоколата и да отидат в Турция, където им обещаваха едва ли не всичко на помност. Аз си спомням, че няколко пъти ходих тогава до границата, работех като шофьор и няколко пъти ходих до границата там от Любимец. Товарехме дини и пъпиши там от бустаните и карахме към София. Аз си спомням,
стигал съм точно до границата, капитулей. И си спомням как тези нашенци влизаха гордо в турска територия, обаче след границата, там около 5-600 метра, мисля, че вече от другата страна в Турско, имаше една оградена площ с едни такива бетонни, такива бетонни блокове. И всеки, който влезеше там с москвича, ладата или волгата, вкарваха колите там, един своеобразен паркинг, вкарваха колите там и турците им казаха: айде, аркадаши, сега вземете си багажа, колите тук и вие пеша тръгвате. Има там автобуси, ще ви караме където пожелаете. Да, искате да запишете телефона на зрителя ли? Добре, дайте си телефона, тъй като господин Иванов иска да се свържи с вас явно. В Франция или нещо там, имейл? Ще дадете ли имейла си, че господин Иванов иска да го запише? Да, 33. Да. Сега ще ви го продиктувам. 00. 00, да. 33. Да. 6. Да. 84. Да. 28. Да. 50. Да. 70. Добре, а името само, че господин Иванов иска името да се свържи с вас явно? Петко Цветков. Цветков, добре, благодаря ви. Само да питам, как днеска мина с жълтите жилетки там? Да, разбира, че жълтите жилетки този път не са отишли на шанс, Елизе. За днешния ден мобилизацията на жълтите жилетки, изпълнителната власт взе много драстични мерки. Забраниха манифестациите по Шанзелизе, площад Конкорд, Триумфалната арка. Но за останалото правителството беше много притеснено по принцип. И има там една нова полицейска доктрина. Военните са привикани на помощ, за да се предотвратят, разбирате ли, сблъсъци от създалата ситуация от миналата седмица, нали, това имаха предвид. Която беше миналата седмица, беше малко нещо от рода на мини гражданска война, ако мога така да се изразя. Вие станахте като кореспондент на телевизия СКАД в Париж, Франция. Благодаря ви за това, че ни информирате за развитието на бунта на жълтите жилетки. Между прочим, жълтите жилетки много добре направиха, че свалиха горивата. И май трябва да си го пригодим и тук в България, защото пак започнаха да се дигат горивата. Така, остават още няколко минути до края на предаването. Имаме зрител. Добър вечер. Добра вечер, най-после. Кажете. Благодаря за включването. Хвърлям ви тема. Имам име, Георги Стефанов, се казвам генерал Тошев. Не съм анонимен. През толкова години някой задавали един елементарен въпрос. След като турците, българските турци бяха изгонени или си отидоха доброзорно, и възрастните, които бяха пенсионери тук и по някои споразумения сигурност получаваха пенсии от тук, вече живеещи в Турция. Той момент го наблюдавам от 1994 година, съм бил свидетел как в някакво село, нали, наследник на някаква бабичка, жива и здрава, нали, женица, спълномощно получава пенсията на бабичката, която майка и впрочем, която се изселила в Турция. И по какъв начин може да се разбере, че тая бабичка е починала и да се спре даването на парите на пенсията в България с пълномощно на дъщеря й. Един момент. Другия момент. Може и на 120 години вече да е тая бабичка. Еми сигурно, но удостоверение за наследници от никой поставя България от 1994 година. Може да има някакво споразумение, но те Турция като държава и там в лицето на съответните представи, едва ли ще дадат информация, че еди кой си или еди коя си е починала. А да ви видя сега, а да ви видя патриоти. Добре, благодаря ви за интересния въпрос. Нека сега да чуем зрител, който може да е един от последните в предаването. Добър вечер. Добър вечер. Радвам се, че успях и аз да се свържа. Аз имам едно предложение. Да обявим следващите избори, есенните избори, да ги обявим за избори
на българите прозорец, един прозорец от един мандат да бъдат лишени, да нямат право да заемат и да продължиме тая на НФСБ-то идеята без турци в управлението на държавата. Това ще помогне на цяла България. Тогава вече ще се спрат и пенсиите от тата. Да, обаче ще кажа, че е дискриминация това нещо. Не може, не може един човек, който живее в Турция, да гласува, да му управлява един си кой, който няма нищо общо с нашите условия на живот тук. То това е проблема, че като си извън държавата, да нямаш право да гласуваш на местни избори. Защото така променеш... За местни избори да нямаш право да гласуваш. Да. Само за парламентарни или парламентарни, евро, ако си евро в Европейския съюз. Ако си не, в Европейския съюз. Евро и президент. Той това вече се повлече нататък и ще окаже, че е по-правилно да нямат право да гласуват за... За местни не би трябвало да имат. Не би трябвало да имат. Той не може да решава нещата на община Хикс. Така, очакваме вече последен зрител в края на предаването, ако желая някой да се включи. Ако не, ще дам на гостите за едно заключение. Господин Лазаров, заключението ви? Това е. Трябва да се образуват хората задължително в България, както е сега в момента политиката, нали, да вече в училищата задължително да има учениците да минат, да се започне с нали, дуалното, тъй наречено образование. Техникумите задължително се върнат и нали, хората, които са извън България повече от, примерно, един мандат, просто най-малкото на местни избори да нямат право да гласуват. А който пък не си плаща данъците, даже и да живее в България, мисля, че също няма право, при положение, че не плаща данъци, няма право да гласува. Аз ще отида и по-далеч. Значи, по принцип, аз много харесвам тази конституция, нашата, сегашната. Тъй като ви казах, че само по нея господин Местан трябва да бъде подведен поне по спрямо наказателния кодекс по 5 члена. Оттам почнахме приказката за турско малцинство, така наречено турско малцинство. Не, аз не бих да... Просто го давам като идея. Значи да, аз съм изцяло съгласен с това. Не само това. Може би наистина, макар че като се приемаше тази конституция, сегашната, 91-а, ние много се радвахме, че няма никакъв ценз. Да, но трябва... Значи, вече трябва да има ценз. Ясно. Трябва да има образователен, да. Образователен, не е имотен. Благодаря ви за вашето участие. Господин Касабов, вие сте. И на финала. Това, което трябва да се спомним, че България е свещена територия. Територията, на която ние живеем. Това е майка България. Заради която умираха поколения. Дадаха си живота нашите предци. И няма да допуснем който и да е било да отцепва или да си прави експерименти с нашия живот. Живота на нашите деца и с нашето бъдеще. Така че ние ще стоим. Имам предвид всички онези истински българи. И съм сигурен, не дай Боже, ако нещо такова се случи, цяла България ще скочи и ще защити собствената си територия. Езика, вярата, миналото, бъдещето и всичко това, което осмисля нашето битие. Българщината. Благодаря ви, че останахте отново с предаването Паралакс. Екипът се разделя с вас и пожелава спокойна вечер. Бог да пази вас и майка България.